Колео! И на фона на Депеш го пусни във Фейсбук. Precious so fragile things need special fishing links. Only drinks. Не беше лошо и да закачиш нещо на този стръв. Да. На това бяло хлебче. Това бяло хлебче. Тип кюсперирано. Брада, Отчаян съм. say something. Още малко се Entschuldigen фърлям. Sie. Фърлям се, не издържам вече. Das war nicht meine Entschuldigung. Nein. Ja, natürlich. Nicht verstehst. Ja. Warum? Срам ме, не мога да говорим пред камерите си. Срам ме. Meine Beine zwischen deine. Under Mitte? In die Mitte. Entschuldigen Sie. Стига, хайде. Не е малко тъпота има по света, да знаеш. А някоя броди в язовир. Но пък олеква, пречиства. Да, готвен. Чувстваш се пърхаш просто. Аз мисля, че беше един успешен, ползотворен ден. Да. С много творчески успехи. На един фронт. Но пък какъв? Фронт. Дали па не ни дойде в повече ракията? How do you think about it? Сега ще видим органите какво ще кажат. Какво ли ще, какво ли ще покаже на... Драгерчето ли? Да. Каквото и да покаже от сърце ще е. 0,8. От душа ще дойде. Колю, ти къде тръгна? Гати, защо винаги се получава така? Двама души четат, трима вече с предател. Не ти ли нек си дискомфортно да ни изоставиш в този момент заради някакви аплици на някаква стена? Това сега не мога да го сваля. Няма и нужда. Напротив. Важното е, че на другия бряг има сняг. Не е до колене, ама не и за подценяване. Ако беше само с 40 градуса по-топло, може би щехме да имаме някакъв съксес. Да. 40 градуса вече Ще да преметнем чу. Обаче колко е паднал язовира, братче? То е това влияе. Ски едно време беше до дърветата. А сега сме до никъде. Това влияе, дърпа риба. Една шепа вода. Бруда, вас махт. Брата и неговия мачов риболов. Мачо Пикчовия риболов. Бати, много мраза да игра в такъв бразилски сериал без субтитри. Вода и нищо друго. И песъчливо дъно. Ще направиш една импресия у вас. A little bit. Ще направим една ексцесия по-скоро. На здраве. Боза. Боза. Дрегер 0,5. В бозата също има някакъв процент алкохол. Обаче пък ви гърди стават. Помпай. Аз работим за гърди си. Помпа за гърди. Помпай, бат. Аз имам гърди. По-лесно ми е така. Ти нямаш, помпай. Кой си неба да си помпа? Да Шкода. Фабия ли беше ли фаворит? Колю? Фелиция. Баси, докъде мога да съм прос? Това си е Фелиция. Фелиция. Фелисион. Гледай, тази Шкода, като си спомна, враче, откъде ни е измъквала и в какво ни е вкарвала съответно. Не е честно. Не е честно. И гледай един тъпанар. Кажи ми. Калник. Кой калник? Виж ли левия калник. И то там на борцата. Чай да се опитам да закарам до левия калник. Това ли ти е левия калник? Да, отзад. Симпатичен е. Той така ударен дори е по-симетрично диагонален. Педера се спрял до мене и тръгнал да връща назад. И гледай. Чай са, той къв гей, ако не тръгва да връща назад. По принцип. Никакъв. В крайна сметка. Мисля, че най-важното е да се обичаме. Да. Forever.
Да, дори на това песъчливо прозрачно дъно. Та пустош пустиня. Брата, ти не трябваше да прекараш с ракията все пак. Не, сега на една боза съм. Диагонална. Помага за кърмата. Да. Да. Това беше отекчаващо гадно. Виж сега, хората не сме това, което бехме. И нема ред при кърменето вече. Не. Кой се нареди пръв, той има. Така, абсолютно. Наистина, нека гледаме прагматично все пак. Стига с тези скруполи, бати. То бил жена, он е бил мъж. Това трябвало да бъде мъжка работа, онова била женска... Предразсъдъци. Да, пред конфузици някакви. Ма кому е нужно всичко това? Този клип сега ще го режисираш, нали? Кой клип? Не, това са само снимки. Не е ли филмче? Филмче, ама е 3D. Как гледа? Сконфузено. Ма какво значение има филмче ли? Влакче ли? Важното да се обичаме. Да. Това е най-важното. Това е най-важното и слънцето да гледа в шарените ми коси. И както казал Под шарената ми шапка, да. това не е края. Вика, това не е дори началото на края, но може би края на началото. Чърчил? Това не е края, може би е край на началото. Не, това... Ама по всеки един край на едно начало е една добра среда. Ортодоксална му работа. А не е вика край. Една шепа вода, но по-голяма ти не си ни нужна. С два стръмни снежни склона. Бати, никога не съм си представил, че ще направя севтена риба на 18 декември. Много подходящ момент. Погледни брега как се изпарява, колко е топ. Брега ли се изпарява или... Това е водата, да. Или софиянци пият зверски сега вода. Не мога да го асимилирам някакси адекватно. Колко е Кой топло, какво прави? колко е топло, виж. Наистина, колко е топло, бат. Аз съм с 4 яките и 7 шапки. Дали па не преигравам? Колко е топло, за да тръгне да се изпарява водата. Това пепси ли е? Пепси. Пепси. Има ли нещо в пепсито? Нетрадиционно. Не. Чисто. Има швепси. Има швепси. Сега оставаше само една риба да се фане, бат. Да, ама... Но никога не е късно. За големия чудски сик. За големия чудски сиктар. Ангорски при това. С мустаци. Или анадолски. Как дойде? Как дойде? Няма да го изпуснем въобще, няма да му простиме никога. Той винаги ще остане в нашите тигани. Като едно добро същество. До всяко едно. Застане поне още едно хипотенузно. Абе, не знам. Мене па ми изкефи този Epic Day. Взимай да прибирам па. Какво да взимам? Само това ли остана от 80-те кюфтета и 3-те луканки? Ето към малко върнеш, това за Не наяли се. Метка ги, Не айде. мога по... Аз съм на диета. Само до 40 кюфтета. Не мога. Айде. Не. Айде, С колата съм, не мога, ще карам. Сега. Взимай ги всичките. Ще карам. Добре. А не се кара с пълността. Последното, айде. Добре, айде последното да не ми вземат гаджето. Кое ли е то? Пак. Неква смешка каза ми. Голема смешка. Абе, поне да можеше, ако не е риба, нека снежен човек да си спретнеме. Сега е малко. От другата страна трябваше да стане човек. От другата страна беше за снежните човеци. Ага, сега от другата. Ти мания ми от другата страна, те. От другата страна. Може и снежният човек да ни срещне. Якито. Ти представяш ли да видиш в тази природа
големата стъпка. Как се отдалечава в гората. Не мога да ме настигнеш като ферибот, че го пречапам това. Я гледай каква стъпка. Брат, пувката ти. Какво става с пувката ми? Говори за моя плувка. Майнен. Това са само снежни такива водни трепети. Само, защото си потъна си арабийската. Абе не мога да ми потъне пувка, при положение, че не съм фърлил въобще. Това не е моята щека, бе. Важното е да се обичаме. Epic Day. 370 дена до края на света. Борано е днъска. Ето пак, виж,